Сега, хора, ще играем на този чалендж, който не съм правил клип, защото се подготвях за него. И пак ще направим някакво хубаво декче. Какво имаме тук? Малко по малко си събирам джемчета. 127 джема вече имам. Тие скелета, нека да ги купиме. Иначе. Стом. Уичката тя не ми е в дека, нали? В дека ми е, бе. Чакай си я купим. You got the witch. Така. Join three. О, гледайте са какво става. Уичка. Там е Royal Ghost. О, веднага ми трябва това. Dark Prince винаги трябва да го взимате. Ей тъс и ей това. Rocket винаги. Така, да, хора. Ето, видяхте какъв дек направих. Да видим какъв дек има другия човек. Ще направим само един чалендж сега. Пускаме уичка и голст. И майнер. Почваме добре. Обикновено също така лошки. Ех, значи. Той е Дарк Принц. Не успя да си свърши работата. Това трябва да ползвам Уизард. Ех, значи. Той е Принц. Хелва го! Няма да позволя. Royal Ghost и уичка е страхотна комбинация. Ghost-а напредва. Получава си го. Майнара. Да тръгва. Ghost-а и Майнара вършат страхотна работа. Така сега, хора. Ех, лоша работа. Ех. Дарк Принца закъсня. Трябва да го пусна също. Скелетон армито. Добре. Уичке! Та уичка е смаза. Гоуст! О, майко. Пускаме рокет. Това е ексболчето плюс майнер плюс личка. Трепът се! Марин. Голст трябва да бъде. Айде, голст мой. Върши си работата. Ще изгубиме. Малко беше той дракон, хора. Така. Загуба. Започваме с загуба. Дека ми е скъп. 4,8. Скъпичка. Кое да махнем? Той е голст. Голста не ми трябва. Хора, голста не трябва да го взимате.
Ох, мале, мале, какво ще правим са? Скъпичък ми е дек. Еми ще се опитаме да играем с него. Каквото стане. Ако не, режа клипа. Пеката напредва. Не трябва. Трябва да се разсейва. Трябва. Значи трябва да имам защита също такива, като той е дракон. Защитата ми я няма. Ето. Опа! Айде, чао! О, той си е взел принцеска. Рокета. Сега ще си покажа, че съм силен. Гоуст! Гоуст! Сега ще разбърсаме нещата. Защитата къде ми е? То чалендж нещо става трудничък. Значи. Няма принцесата да ти трепе така лесно. Няма да ме оттрепе тая принцеска. Дарк принца. Да изтрепи ти е. Опа! Бързо, дракон. Yes. Хелва го. Което е лошо. Хелва го. Бързо ексбол. Ето победа. Хора. Да. Какво ми дава сега? Lighting, добре. Какво ти дава 10 джема? Прогрес разбрах. Значи тук Lighting. Тия луди са. Ти дават Magical Chest. Сега спирам клипа, хора. Това беше просто да ви покажа, че ще ги изиграя тия чаленджи. Чао, чао!